За поредна година Българският червен кръст проведе кръводарителска кампания сред студентите в Русенския университет. Инициативата бе насочена към осигуряване на кръв за деца, пострадали при пътно-транспортни произшествия. Нуждата от кръв е непрекъсната и трябва повече хора да се отзовават и да имат големи сърца, за да направят този доброволен акт. Призовавам всички хора, разбира се, да се отзоват и в кръводарителния център, когато имат възможност сутрин, за да направят този хуманен акт на добра воля. От БЧК смятат, че за да има повече кръводарители, трябва да се провеждат изнесени кампании по населените места в областта. Аз си спомням преди години, когато ние правихме изнесена акция в село Тетово, тогава имаше така над 20 човека, които решиха да дарят кръв. Ние смятаме, че от гледна точка на мотивацията на самите хора е много по-добре това да се случва там, където са те. И правим всичко възможно това да се случва и ще работим за напред в тази посока, както сме работили до този момент. Антуанета Ябанозова вече 7 пъти е дарявала кръв от 2009 година насам. Даряването за мен е един високо хуманен акт, който смятам, че всеки здрав човек може да прави поне веднъж годишно, да не кажа два пъти. Може да го прави доброволно и безвъзмездно, може да го направи, ако наистина трябва да помогне на някой. Разберете, че кръвта няма заместител, т.е. тя е безценна. Кръвта се използва или за директно преливане, или за изработка на различни кръвни продукти. По време на днешната кампания 15 студенти са изявили желание да дарят кръв.